Портаж, сега ние ще включим Ясен Дараков. Чухме, че Пенсилвания може би е един от най-важните колебаещи се щати. Кои са другите? И още нещо. Знаете, че отдавна в едни кутии отвън, сложени на различни места, по почтата гласуват голяма част от американците. Ясен ще ни обясни в Ясен Дараков. Няма ли опасност тези кутии да изчезват, да се пуска вътре нещо различно от реалното? Никой не брои или ако брои не съобщава данни от тези кутии преди пети самия ден, в който може деня на избора да отидеш не по почтата, а пряко да гласуваш. Към Ясен Дараков сега и за кутиите, и да, за последните данни, за ключовите щати. Пенсилвания беше цитирана преди малко и в репортажа. Видях, че според последните данни там е под процент разликата в полза на Харис. Така ли е все още? Не знам. Добро утро, Ясене. Добро утро. Мировики, добро утро. Наистина, американската избирателна система е изключително сложна за разбиране от хора в Европа, които не сме свикнали на този начин на гласуване. Значи, вариантите за гласуване са няколко преди 5 ноември. Единият е лично да отидеш и лично да попълниш бюлетина. Това на повечето места става с машини. Или да пуснеш бюлетина, която си поискал по почтата. Може да я върнеш по почтата или може да я сложиш в една от тези кутии, за които вие говорите. Между другото, видяхме няколко инцидента в щатите Орегон и Вашингтон, които такива кутии бяха подпалени, но като цяло мерките за сигурност около тези кутии, те не са сложени просто някъде. Това са в такива центрове за гласуване, в които могат да бъдат върнати бюлетините. И разбира се, човек може да гласува лично в деня на изборите, който е вторник. Как се броят тези предварителни бюлетини, зависи от самия щат. Например, в щата Пенсилвания, за който говорим, който е толкова ключов, още от сега мога да ви кажа, няма да знаем кой печели в щата Пенсилвания. Не на 5, не съм сигурен дали ще знаем на 6 или дори на 7. Причината е, че законодателите, местните законодатели, във всеки щат сами решават как да организират изборите си. Тук няма централна избирателна комисия. И съответно, щата Пенсилвания, законодателят е решил, че гласовете, които са подадени предварително и по почтата, ще започнат да се броят чак в края на изборния ден, след 7 вечерта. Представете си, това е един плик, в който има друг плик. Тези два плика трябва да се отворят, да се сравнят подписи, печати, дати, всички реквизити, които трябва да има една бюлетина пусната по почта, след като тя трябва да се разгъне, за да може да бъде сложена в табулиращата машина. На места като Джорджия, на места като Мичиган, тези закони бяха променени след пандемията от 2020 година, когато видяхме изключително дълго забавене и броене. И сега, например, в Мичиган тези бюлетини се броят и се заключват в сейф. Така че резултатите ще ги видим много по-бързо. Същото е и в щата Джорджия. На някои места те може да са преброени, но пък не могат да бъдат обявени по-рано от един час след края на изборния ден, когато пък ще имаме вече някакви други данни от личното гласуване, за да не се получават сини или червения мираж, както, например, хората, които гласуват традиционно лично, са привърженци на Републиканската партия. Затова в първите часове на броенето в тези щати, които ранното гласуване и това гласуване по почта се добавя по-късно. Виждаме, че Доналд Тръмп печелеше през 2020 година, след което като се добавиха гласовете от ранното гласуване по почтата, на някои места резултатите се обърнаха и спечели Джо Байден. Така че системата е наистина доста сложна и объркана. Както знаете, 270 електорални гласа. Трябва всеки щат разполага с електорални гласа. Тук не се гласува за кандидат лично, както в България, а всеки щат хората гласуват за техните си електори, които пък после отиват и гласуват за президент. Навсякъде, освен в Небраска и в Мейн, всички електори отиват за победителя. В тези два щата се разпределят по друг начин. Но, както ви казах през последните няколко седмици, данните са плюс-минус 1% или равни. И това е отразено и в нашето среден модел. Изглежда обаче, че сред социолозите в Съединените щати отказват да си свършат работата, защото е невъзможно 90% от всички тези десетки проучвания, които имаме през последните седмици, да показват плюс-минус 1% или равни. Всъщност, възможно е, шансът е 1 към 9,5 трилиона според социологът Нейт Силвър. Изглежда, че тук, както той казва, имаме твърде много стадно мислене сред социолозите, повече отколкото сред овцете в Шотландия. Защото социолозите, както и в България, са подложени на критики. През 2016 година те пропуснаха избиратели на Тръмп. През 2020 го направиха, пък през 2022 година на междинните избори смятаха, че ще има червена вълна за републиканците. Тя обаче не се сбъдна и всъщност демократите успяха да запазят Сената и да загубят съвсем малко гласове в камерата на представителите. Така че сега те изглежда, че
се опитват да седят на една такава по-предпазлива позиция, да ни кажат, окей, ние ви казахме, ще бъде близко, плюс-минус 1% или равни, но всъщност истината, че те отказват да свършат работата, за да не дадат по-добра картина. Но от вчера имаме една наистина голяма изненада. Един от тези социолози, който се счита за топ социолога в Съединените щати, Ант Селцер, е направила проучване за Des Moines Register, това е вестника, в щата Айова. Сега забележете, щата Айова беше категорично в подкрепа на Доналд Тръмп, 100% в нашата прогноза до вчера. Той беше щат, който отиваше за републиканеца. Но вижте какво показва последното проучване от вчера. Okay, имаме тук проблем с нашия тъчскрин. Окей. Ето какво показва последното проучване в Айова. Камала Харис има 3% предина. През септември Доналд Тръмп имаше 4% предина. Сега процентът в Айова е 3%. И това са нормалните неща. Когато имаш такива проучвания с данни с статистическа грешка между 4 и 6%, трябва да виждаме тези сунгове напред-назад, а не плюс-минус 1%. Какво е важното за това проучване? През 2016 и през 2020 година последното проучване преди изборите съвпадна 100% с крайният резултат в щата Айова. Дали Камала Харис ще спечели Айова? Малко вероятно. Сменили сме го тук на картата като колебае се щат, но най-вероятно Доналд Тръмп ще спечели. Но това проучване ни показва, че тя може би достига до определени избиратели. По-възрастните избиратели на 65 години, които традиционно гласуват за републиканците. Виждаме го, че тези хора в предварителното гласуване гласуват повече за демократите и за Камала Харис. Работническата класа, може би и също жените в предградията. Айова е близко до Висконсин, до Мичиган. Избирателите там са еднакви. И ако имаме, ето това са последните между другото резултати от проучването на Нью-Йорк Таймс от вчера също. Уисконсин плюс 2%. 0% разлика в Мичиган, 0% в Пенсилвания. Камала Харис има предина от 2% в Северна Каролина и също в Джорджия, както и в Невада от 3%. В Аризона разликата е 4%, така че сме променили прогнозата. Този щат според нас отива за Доналд Тръмп. И още едно такова проучване извън целият този микс плюс-минус 1 в традиционно демократичен щат Нью-Хемпшир, където Камала Харис води с около 6%. Последното проучване преди няколко дни Тръмп плюс 0.4. Едва ли той ще успее да обърне Нью-Хемпшир, но виждаме промените. Ще бъде изключително интересна нощ и ние ще получаваме данните в реално време и ще ви ги покажем, разбира се, на 5 и на 6 и до момента, в който стане ясно кой ще бъде следващият американски президент. И аз ако събереш всичко и теглиш чертата, говоря за последното проучване, как излиза? За колебаещите се. Знам, че социолозите казват плюс-минус един. Ето, Невада. Според последните проучвания от вчера, това са топ 2, двете социологически агенции, които имат най-добър резултат в миналото. Ан Селцер и Сиена Колледж Нью-Йорк Таймс. Невада плюс 3% за Камала Харис. Аризона плюс 4% за Доналд Тръмп. Джорджия плюс 1% за Камала Харис. Северна Каролина плюс 2% за Камала Харис. 264 на 224 ще дадем Айова за Камала Харис. Ще оставим Уисконсин, т.е. Пенсилвания и Мичиган. По този начин 270 електорални гласа. Стигат, разбира се, ако добавим Уисконсин, който също има 1% предина за Камала Харис по тези последни проучвания. 280-224. Но това въобще не означава, че ще се случи така. Но просто имаме проучвания за първи път от доста седмици напред, които все пак показват някаква динамика, някаква промяна. Да, защото който е учил статистика, ще ви каже, че това е невъзможно. Толкова време, толкова много проучвания, независими уж едно от друго, да показват плюс-минус един или равен резултат. Благодарим ти. Добре, благодарим на